Inbox Zero следва една друга концепция, която се нарича Getting Things Done, в която идеята е такава: ако някаква работа може да се свърши в рамките на 2 минути, долу-горе, това му викаме веднага, да я свършим веднага. В случая се отнася това нещо за отговора. Ако човека ни изпрати някакво запитване и ние можем да му отговорим веднага, трябва да отговорим веднага. В смисъл, в рамките на едно-две изречения. Можем да му кажем, той ни пита, приготви ли еди какво си, остава ли оговорката за другата седмица да си видим в следващата сбирка на тълстоги помисли. Аз казвам да, оговорката остава, срещата е такава. Приключваме задачата да изтрием кореспонденцията, той е получил отговора край. Ако действието изисква повече време, тогава можем да отговорим на човека, че имаме нужда от повече време и съответно си го записваме в Task Management системата като задача, планираме си работа и така нататък. И си я работи. Не бива също да се забравя, че има настройки, те обикновено са включени на всеки клиент, така че оригинала директно влиза като част от отговора. Тоест това, което сме получили, ние обратно го изпращаме и се получава един навързан трет. Така че, ако има някакъв пасаж, който е важен за нас, той така или иначе си върви с писмото и няма никакъв смисъл да пазим още предишните версии на тези писма. Можем да изтрием всичките и да оставим само последно. Най-важното нещо е тези другите папки също да бъдат проверявани редовно. Значи, тук някой може да усети някакво противоречие. От една страна ви казваме, гледайте си колкото може по-малко почтата и не си губете времето с почта, в същото време редовно да я проверяваш. Редовно не означава постоянно. В зависимост от това как точно сте си поставили нещата, някои от папките може да я преглеждаме веднъж дневно, някои веднъж седмично. Зависи колко са важни нещата. Докато инбокса, разбира се, по-често, като са пълни. Нямам самочувствието да дам съвети на другите хора, защото аз продължавам да се боря с информацията, която мен ме залива, но общо взето смятам, че това е добра практика. Започнах от известно време насам да правя първи стъпки в тази насока. Не съм стигнал инбокса да ми е съвсем празен, но голямото ми постижение е, че нямам скролбар. Тоест, виждам само няколко съобщения на една страничка и не ги скролирам. Едно време имах примерно 150 съобщения в инбокса, сега са 5, 6, 10, така, по-малко. Най-важното нещо е да, когато се захванят с инбокса, да обработваме всичките съобщения и да го изпразним. Значи то носи от една страна психологическо облегчение и казваш край. Тук в момента е празно, няма никой. Значи аз наистина съм си свършил някаква работа, освободил съм се от някакви ангажименти, досадни такива, които ми звънят в ухото и мога спокойно да се отдам на някаква друга творческа работа. Много хубав съвет е да се изключи автоматичната проверка, периодичната и нотификациите. Аз това нещо си го направих от известно време сам и се чувствам добре. И съответно пък да създадеш някакъв режим да си проверяваш почтата. Казвам, че примерно 2-3 пъти дневно е добре. Даже на едно място четох, казват, не си проверяй почтата рано сутринта, first thing in the morning. Просто стани, свърши нещо полезно и отчекни в плана за деня, че си свършил една полезна работа. Ако не е друго, поне тази работа си я свършил. Оттам нататък, примерно към 11 часа, правиш първата проверка на почтата и гледаш какво е дошло, защото винаги има някакви пожарникарски истории. Някой шеф нещо иска, някой клиент или някакъв такъв човек почва да досажда и се появяват неща, които ти въобще не си ги планирал. И може да се втурнеш да правиш някакви други глупости, но важното е, че сутринта сме свършили една полезна работа. Неговата идея е всичко да влиза в инбокса, да има едно място, където ти да фокусираш мислите си първоначално и вниманието си, да ги преработиш всичките съобщения, да ги прегледаш, да ги отработиш, да го изчистиш това място и да кажеш край. Ето тук има няколко въпроса, които хората задават обикновено и които естествено и аз задавах. И даже на тази презентация, на която говори Мерлин Мен, човека не можа да отговори много добре на тези въпроси. Това са много такива неприятни въпроси, на които не е лесно да отговориш. Например, казват, проверяй си почта 2 пъти дневно. Обаче,
Технологиите вече са такива. Аз си спомням преди 10-15 години в зората на интернет. Всичко беше много бавно като трафик. Нормално е едно писмо да пристигне примерно 2 часа след като ти го изпрати. Може би и повече. И имейла беше една съвсем така ясно осъзнавана от хората офлайн асинхронна комуникация. Ти пращаш едно писмо, кога ще пристигне не се знае. Когато пристигне човек, кога ще отговори, другата седмица. Сега обаче нещата са такива, че на практика едно писмо пристига за няколко секунди. Тоест ти вече смяташ нещата за синхронно. В момента, в който си натиснал бутона Send и се почешеш така и очакваш, че другия човек вече го е получил. Особено някои нетърпеливи клиенти. В момента, в който ти изпратят писмото, след това звънят и викат, ти видя ли какво ти пратих? И очакват отговор веднага. Съответно, какво ще направим, ако ние не си проверяваме точно веднага? Ами, като цяло, на всички тези въпроси отговорът е такъв. Трябва да създадем култура на общуването. Наша, лична, вътрешна за кръга, в който работим, било колеги, било приятели, и за хората, с които общуваме официално, клиенти, да речем, шефове и така нататък. Тоест, спокойно можем да се разберем с нашите клиенти, че ако наистина искат веднагическа реакция на някакво писмо, защото те ти изпращат някакъв документ, който трябва да прочетеш, ами да ми го изпратят, да ми звънат по телефона и да ми кажат, че наистина има такова писмо. Аз тогава ще си отворя почтата, ще си кажа Send Receive, те ще ми дойдат писмата и ще ги прочета и ще ми отговоря, когато намеря за добре. По същата логика, в момента, в който аз изпратя отговора, мога да им звънна по телефона и да кажа, изпратих ви отговор, погледнете какво съм ви написал, защото е дълго, да си го четете дълго време. А компютърните системи, това дето казваш ти за бъг тракинг системите, ами някои хора пак прекаляват. Значи тук е майсторлъка на един администратор на такава система да прецени кога, за кое събитие, за кой бъг, ако щеш, колко хора трябва да бъдат информирани, защото има много хора, които настройват системата така, че Project Manager, да речем, да получава всички бъгове. Една система от 5000 бъга, ти ще получиш 5000 имейла. Много интересен въпрос е, ако сме били в отпуска или примерно събота и в неделя някой продължава да работи и ти праща имейли, в понеделник ти пристигаш и виждаш една купчина писма, които трябва да отработиш. Винаги има елемента на психическия стрес, като видиш купчината с писма. Ако си бил една седмица в отпуска, пристигаш и виждаш 300 писма в почтата ти, просто няма как и така да кажеш, дай сега ще ги прегледам. И то ще отнеме 2 дни, примерно. Съвета, който някои хора предлагат, който ми се струва разумен, е правиш си една нова папка, яка ставаш DMZ, демилитаризирана зона. Там временно изсипваш абсолютно всичко, за да може да е празен инбокса и започваш всичко с празен инбокс по тази технология, която ние си знаем. А когато имаш малко повече време, отново ги преглеждаш там и ги почистваш. Така че в рамките, да речем, на една седмица, може да ги почистиш. Интересен е въпросът, точно в този случай, като се натрупат много, откъде да тръгнеш. Някои казват от старите, защото тредовете започват така, историята започва от по-давно. Други казват, почни от по-новите, защото от старите вече може да не са валидни, в новите има по-прясна информация. Тук вече аз лично не мога да кажа кое е по-доброто. Може би от по-новите, но има опасност да изпуснеш началото на спора. Има едно хубаво нещо, което отново опира до възпитание и до, как да кажа, организация, нали, култура на общуването. Има едно check, че urgent, важно там или спешно писмо и се появява една удивителна в клиентския софтуер обикновено. Тоест, ако човека не злоупотребява с това и наистина смята, че това е важно и го маркира като важно, ти първо трябва да започнеш с важно. Ами това беше от мене. Благодаря ви.